И то ми е отказано. Добре, ще питам някъде. Видях някакво чудовище зад мене, значи колко се изплаши. Аз си хвърлих с телефона от някакъв клипче отдаде и... Боби? Кой си? Да не видя, че какво чудовище си видял? Какво чудовище си видял? Добре, опиши го, айде. Бате, не знам, просто му видях нещо зад мене и кажа да бегам. Какво да правя? Това нещо беше Какво да го голямо. ударя? А? Да го ударя, нищо, че мога, ама... Добре, дай да проверим какво толкова има там, айде. Айде. Ходя тръхна и никой да ходи да... Ако го видите, беше се подмогли. Чудовище видяла работна това е! Бате! Бате, беги! Чакай, виж ли. Дарих кубите. Това, което мисля ли вече? Другия път май трябва да я повярваме за това, което... Да. Другия път. Да. Чакай малко, но ние видяхме чудовище. Сина, нормално, може да умрем. Трябва да отидем към районата. Еми, айде! Районното по-скоро ще умре. Само да ви кажа, ние сме на една прека и сме пак там. Бате! Чакай малко! Трябва да намерим някаква помощ. В момента спокойно може да умрем. Айде да отидем! Боби, това не е сега, това е същия живот. Не знам ли това казвам? Защото искам да видям как ме разглежда. Не, хора, можете да умрем. Осъзнавате ли го? Не. Пак какво ли осъзна? Брати? Значи в един момент ме беше страх, но това е защото бях сама. Сега като видях как се подмогват тъгашките, вече ми е смешно. Бра. Добре, трябва да намерим някакво помощ. Наистина. Това нещо може да не само нас. Представете си целият град от такива чудовища. Няма да ви е забавен тогава, нали? Ще ми изяде враговете. Хайде, тръгвайте. Ще ми изяде враговете. Няма какво да правим повече тук, хайде. На къде? На някъде. Отворено е. Какво ще правя сега? Има друго районно на 5 км тук. Аз не мога да течам тук. Предлагам, понеже всички сме доста изморени. Има една пътечка наблизо, в която има беседка. Ако искате да минем да седнем аз. И да обмислим какво ще правим с това същество. Абе, изобщо да не се го намерили, ако ние сме първите, които са го намерили да кажем с новините. Аз съм намерила. Със сигурност сме първите, това беше поне 2 метра. 2 метра, ама само дето... Чувала да наказват на наказват. Според мен трябва да се обадим и поне да кажат къде се намира сега. Естествено, ние не знаем номера на новините. Как ще пуснем новините? Те винаги се казват номера.
В момента те като новини на живо. В момента. Колко е часа? През 3 часа. Добре, давай. Преди 8 минути са почнали към телефона. Добре. Започни някакво, пиши в чата, видях найди си какво. Не знам. Брат, в смисъл, трябва да ни повярват, няма как. Ако не ни повярват, ще загинем. А ние не искаме. Брат, те не са ще бъдеш за това. Хора, между другото, наскоро намерих ето това заметната на пътя, ама не знам дали има патрони. 5 патрона. Маняк. Добре, аз предлагам да го вземем с нас за всеки случай, за да не умрем. Ама, мислиш ли, че това ще победи съвеща? Не, но трябва да пробваме. 5 куршума, едно чудовище, не би трябвало да умре, но... Какво да правим? Няма да пизба. Бо аз мече съм снимала чудовитето без да искам. Я? Трябва ще ви Другото беше това точно. Вчера с Сетих се, не знам как, защото нали си хвърли. Аз майче не ви казвах. Не. Какво казах ви? Хвърлих с телефона от едно страшно клипче и то винаги, когато оставя някъде телефона, то снима нещо. Да ходим да го вземем, но... Ще ни трябва това. Само хубава зелена тревичка. Останала малко част от телефона. Чудовището или го изял, или го е изгорил. Не знам. Това чудовище просто... Не мога да ти цапам! Хора, живи сте. Тук си знаеш, че стрелях нагоре. Браво, сам да простреля една птица. Май прострелях птица. Поне останало едно перо. Има нещо странно, там има някаква дупка. Каква дупка? А телефона? Какво? Телефона, мога да го купя. Ма верно. В момента имаме проблем с чудовище. What the? Какво е това, бе, хора? Няма край. За жалост. Добре, хора, аз влизам вътре. О, боже, майка ми. Хора, добре ли сте там горе? Да. Не знам какво има тук. Имам 4 патрона. Намерих кухнята на чудовището. Браво, има ли телефон? Не, имам предвид. Умрели животни. Да. Всякакви. Тук смърди жестоко. Бра. Какво? Какво намери? Бра. Какво намери, бе? Хора, Да. има малък проблем, стигнах края, обаче там има нещо. Това е просто един голям коридор. Нищо няма тук. Да влезем ли да го видим, бе? Абе, той продължава надолу. Не слизайте, може да не е безопасно. Тогава ще ти слезна. Защото съм единствения с оръжие. Добре, ще след...